Имахме едно главене обръче хвана нея, но нормално. Тя съзнава за какво се бори. Съвсем малко пролича нервността, но нищо фатално. Едно нечисто търкаляне, едно нечисто улавяне, но беше улавяне, така че и скока, и самото майсторство би следвало да се зачетат. Много сложна комбинация има тя в началото, в комбинираната трудност с задните шпагатни пуска обръча и това връщателно го използва след това за риска, така че тези по-тежките моменти определено ги удържа. Тук виждаме трите кълбета с влизането в обръча, не стигна музиката за търкалянето.